Здравейте, казвам се Майкъл. На 48 години съм и приятелите ме определят като един от най-щастливите хора, които познават. Аз съм здрав и енергичен човек. Можеш да познаеш, че съм щастлив човек, само като видиш широката ми усмивка и в каква добра форма съм. Но всичко беше различно само преди година. Тогава имах сериозен кожен проблем, който малко по малко беше започнал да се отразява във всички аспекти на живота ми. Днес ще ви разкажа как успях да се отърва от псориазиса, болест, с която се борих в продължение на 8 години и с която на много хора им се налага да живеят цял живот. Не и аз. Бях решен да намеря ключът към проблема и да си върна самочувствието, каквото и да ми струва това. Опитах всеки възможен лек и всеки подход, но никой от тях нямаше траен ефект. Понякога се забелязваше малко подобрение, но псориазиса винаги се връщаше, когато бях подложен на стрес или времето беше по-сурово. Но преди да поговоря за това как излекувах псориазиса, да се върнем няколко години назад. Всичко започна преди 8 години, когато работех на една строителна площадка навън, на студа. Няколко дни по-късно по лактите ми се появиха червени петна. В началото не им обърнах внимание, но петната скоро се разпространиха и по други части на тялото ми. По това време имунната ми система не беше много силна. Не спортувах, работех по 12 часа на ден и ядях основно вредна храна. Нещо повече, преминавах през тежък период в живота си. Бях се разделил със съпругата си и бях изключително нервен и раздразнителен. Трябва да призная, че пиех малко повече от нормалното, предвид целият този стрес. Всичко това се отрази на здравето ми. Имунната ми система, която вече беше в лошо състояние, се влоши допълнително и псориазисът ме връхлетя с всичка сила. Кожата ми започна да сърби ужасно. Появиха се пришки и червени петна, загробяване и лющене на различни места. Нямах избор, освен да отида на дерматолог. Тогава не знаех какво е псориазис. В началото мислех, че съм хванал неприятен обрив, но нещата започваха да излизат от контрол. Диагнозата, както се досещате, не беше приятна. Имах тежък случай на псориазис. Докторът ми предписа типичния курс на лечение, диета и няколко вида хапчета и мехлеми, които дори не мога да си спомня. Един месец по-късно от действието им нямаше видим резултат. Започнах да експериментирам с всякакви видове кремове, лекарства, народни лекове и детоксикиращи процедури. Никой от тях не даваше резултат. Имах чувството, че изхвърлям пари през прозореца. Месеците минаваха, а нищо не се променяше. Прекарах 8 мъчителни години в борба с тази напаст. Никой от процедурите, хапчетата и мехлемите не помогна. Бях на прегледи при десетки дерматолози. Ходих дори до Франция и Германия. Понякога острите симптоми временно се облегчаваха, но само за да се върнат по-силни в последствие. Хроничният псориазис не искаше да си отиде. Ако настинех или пинех малко алкохол, дори бира, симптомите винаги се появяваха отново. Почти се бях отказал и бях започнал да свиквам с начина, по който изглеждам, дори с сърбежа. Но явно още не бях видял най-лошата страна на псориазиса. Един ден се появиха и проблеми с потентността. Докторът ми каза, че такива проблеми са много разпространени сред мъжете, които страдат от псориазис. В началото изпитвах трудност да получа пълна ерекция, но скоро тя изчезна напълно. Тогава вече се уплаших сериозно. Бях само на 47 години и не бях готов да свикна с това да нямам сексуален живот. Това се отрази и на семейните ми отношения с втората ми съпруга. Започнахме да се караме все по-често. Тя е доста по-млада и аз се притеснявах, че може да ме зареже и да си намери някой друг. Знаех, че рано или късно ще се случи. И не можех да я виня. Интимният живот внася хармония във всяка връзка. Освен това, дори да можех да получа ерекция, нямаше начин тя да ме намери за привлекателен с всички тези петна и пришки по тялото ми. Знаех, че трябва да направя нещо, ако не исках да изгубя. Вложих всичките си усилия да открия потенциалните решения, които все още не съм изпробвал. Ще ми се да кажа, че след цяла седмица проучвания ме осени какво трябва да направя, но не беше нищо толкова епично. Един ден решението намери мен. Но до ден днешен не мога да повярвам на късмета си. Може би усилията и вярата все пак се отплащат. Затова съм и толкова благодарен и щастлив. Има толкова много хора по света, които трябва да търпят симптомите на псориазиса през целия си живот. Попаднах на статия в интернет, в която разказваха за някакъв нов натурален продукт, който третирал причината за псориазиса, а не симптомите. В нея твърдяха, че псориазисът се корени в неадекватната микроциркулация на витамини и минерали в клетките на кожата и всички симптоми биха изчезнали, ако лекуваш самия проблем правилно. Хареса ми логиката. Освен това, вече нямах какво да губя.
Затова реших да си купя една опаковка от крема, за който говориха в статията. PsoriFix. Помня, че няма голяма надежда да помогне. Вече не можех да си спомня какво беше да нямаш псориазис. Все едно бях роден с него. Но бях си обещал, че ще опитам всичко, затова купих крема. След 2-3 дни беше при мен и преди да си легна, намазах петната по кожата си. На следващата сутрин забелязах нещо странно. Сърбежът го нямаше. Дори петната изглеждаха малко по-умерени, но помислих, че си въобразявам. Не бързах да се радвам. И преди бях виждал временни подобрения, които така и не се бяха задържали. Само че този път имаше нещо различно. Сърбежът никога не си беше отивал и няколко дни по-късно от него все още нямаше следа. Още седмица и забелязах как загорбялата кожа по тялото ми започна да става по-мека. Мога да се закълна, че петната лека по лека се смаляваха. И бях прав. След седмица бяха наполовина. Сигурно си представите как се чувствах. За човек, който години наред живее с това мъчение, да види как напуканата кожа и петната изчезват пред очите му, беше истинско чудо. Започнах да мечтая как отивам на плаж и как плувам в морето като нормалните хора. Всички намираха петната ми за страшни. Сигурно мислиха, че са заразни. Затова не си бях и помислял да скоча в басейна или да вляза в морето. Дори това, че вече можех да мечтая за нещо подобно, беше голяма победа. Преди това ми се струваше безмислено, тъй като нямах надежда, че нещо може да се промени. Сега обаче имах. Жена ми също беше възхитена. Започна отново да ми се усмихва за първи път от месеци. Продължавах да използвам PsoriFix, като само се надявах, че ефектът му няма да изчезне. А това не се случваше. Чувствах се все по-добре и кожата ми продължаваше да се оправя. След около месец, кожата ми беше чиста и мека. Вероятно изглеждаше по-добре, отколкото преди болестта. Един по един всички от симптомите на псориазиса бяха изчезнали. След като завърших целия курс на лечение, отидох отново на дерматолог, за да си направя пълни прегледи. Докторът ми каза, че от псориазиса няма и следа. Въпреки страховете ми, симптомите така и не се върнаха. Вече минаха 10 месеца, откакто се излекувах и всичко изглежда окей. Няма следа от псориазиса, въпреки че през последните месеци на 2 пъти изкарах тежък грип. Обикновено не бих препоръчал продукт за псориазис. От една страна, никога не съм откривал продукт, който наистина помага. От друга страна, мразя да давам на празни надежди на хората. Един ден обаче, моя приятелка с по-лек случай на псориазис забеляза, че изглеждам по-добре и че съм много по-щастлив и ми попита какво се е случило. Бях и препоръчал PsoriFix и тя си го беше поръчала. Обадих се няколко седмици по-късно и тя каза, че нещата са започнали да се променят. Не си спомням някога да съм чувал и изпълнена с оптимизъм. Честно да си призная, все още не мога да повярвам напълно, че се излекувах от псориазиса. Понякога се събуждам и поглеждам към петната по ръцете си, но от тях няма и следа. Като си замисля само, че този крем ми помогна повече от всички скъпи лекарства и антибиотици, които съм ползвал. Наскоро прочетох, че все повече хора започват да използват PsoriFix, за да лекуват псориазиса си. Затова и реших да направя това видео. Надявам се така да помогне и на други хора като вас и мен. Всъщност, първо препоръчах PsoriFix на няколко души в един специализиран интернет форум. Имаха сходни проблеми с моите. Исках да видя дали ще помогне и на тях. 3-4 от тях си го поръчаха, аз изчаках да пишат, за да видя. Няколко седмици по-късно, те започнаха да връщат обратна връзка във форума. Един мъж беше писал, че петната по лактите му започнали да намаляват на третия ден, откакто ги маже. Друг твърдеше, че кожата на тила на главата му спряла да се бели и да го сърби. Проблем, който го преследвал от години. Трети пишеха, че ногтите им започнали да се възстановяват. Явно PsoriFix беше нещо различно. Днес мога гордо да споделя своята история с вас в това видео и да препоръчам продукта, защото знам, че ще помогне и на вас. Но не дейте просто да ми се доверявате. Изпробвайте го сами и ще бъдете възхитени от резултатите. Добавил съм линк към уебсайта на PsoriFix, където можете да прочетете повече за съставките, цените и всичко останало. Пожелавам ви бързо възстановяване. Повярвайте ми, псориазисът може да бъде победен. Щом аз мога да се отърва от него след 8 години борба, можете и вие.